представлява изключително внимание за тези, които се интересуват от световната история и от тези начални периоди на нейното развитие е Златната купа от Белене. Тя е от 12-11 век, на границата между бронзовата и желязната епоха. Уникален предмет. Не познаваме до сега друг предмет в формата на фиала, какъвто е този. Това е чисто злато във времето на Троянската война.